Stavi me, da što ti ih stavi? Ti to voli? Kao funkcionera, a? No, dođe. O. Znaš što? Poruvate primjer ovaj ovdje znanje. Vidiš što ima je neću kažem? Aj kažete nešto? Što te interesira od specifika do tome? Dobro, mogu i dva poti Mogu i dva poti. Ovo ti je rekata sredstva, nije? A ne pozna. Сега от тук нагоре почва. Ова ти има 7. После има 7. Има до Аската има 7 км друга брана. Тук до Козак има по 20 км. Вот я, кстати, прави нова хидроцентрала, слушайте по-големо. Да, да, пустена брата. Да, е много до 30 метра. Никола ти е горе, ова ти е Свети Андрей. Само мене ти ще Има доста манастири. Горе имате манастири. Имате Свети Недела, Свети Стор. Това манастира да има довършен. А чекай, това ще го направи, а сега ще видят кая са. Каде? Ще спият тука негде, вамо, къде го? Горе. А? Горе, Свети Никола. Да, бе, да. Имаш там и струя, вода имаш. Но природно не. Вали, say hi all the Silurian people. That's